Никола Николов, световната конспирация, това, което историците не ви казват. Посвещавам на моето семейство, което морално подкрепи изгнанието ми. На изстрадалата ми родина, както и на всички потиснати в света. На САЩ, които ми дадоха свободата. На американските хора, които ме приеха като техен равен. Мъдрости, малко са тези, които отглеждат цветя, много са тези, които желаят да ги откъснат, когато започнат да цъфтят. Хората говорят различни езици, докато техните сърца и чувства са едни и същи. Силата на един владетел е създадена от неговия народ, нито един владетел не може да се издигне по-високо от своя народ. В живота съществуват много игри, където комарджията, макар и сигурен, че няма никакви шансове, продължава да играе. Истината е съвършена, тя няма две лица, страни. Металите се прочистват с киселини и огън, човекът, чрез приключения и изпитания. Половината от това, което пиша, е може би безсмислено за вас, но аз го казвам, за да може другата половина да стигне до вас. Да повярваш на банкер, че ти отпуска заем, за да ти помогне, е все едно да повярваш на зимата, че очаква с радост пролетта. Голям певец е този, който може да изрази нашето мълчание. Как той би пял с пълна уста? Как той би вдигнал за благословия ръката си пълна с злато? Вие не можете да изядете повече отколкото апетитът ви позволява. Другата половина от хляба принадлежи на друг. Пътят до истината е най-късият, въпреки че изглежда дълъг. Необходимо е много време, за да се открие, но много по-малко, за да се измине. В една гора всяко дърво е властелин над почвата, в която стои. В една свободна държава всеки човек е господар в своя собствен дом. Една страна се хвали с добрите си пътища, друга – с добрите си закони, трета – с добрите си хора. Една добра държава притежава и трите. Ако всички хора в света възприемат една и съща идеология, тази идеология неминуемо ще изчезне, защото няма да има за какво да се противоречи, хората ще станат безразлични. Този, който създава един пост, е по-велик от този, който го заема. Следователно поданиците на една държава са поважни, отколкото техния владетел, защото именно те са го създали. Някои нации се наричат цивилизовани, защото са въоръжени и способни да произвеждат повече оръжия, други, защото са невъоръжени и безопасни. В едно управление, наложено от политиката, винаги ще бъде слуга на политиците. Печелна действителност, докато днес много внимателно и нежно ти се помага да се качиш на седлото, утре седлото се поставя на твоите рамене. Парите са средство за живот, който не трябва да бъде средство за пари. Щастлив е този, който ги печели и им се наслаждава, нещастен е този, който брои всеки грош. Също като инструментите всички хора не са настроени еднакво, но както в един оркестър, те могат да се настроят с другите. Въведение. Лесно е да се живее на този голям остров, земята, но водата, която го обгражда, вилне и кипи. Анонимен автор, някои виждат живота в розово Жорж Санд, други в черно. Балзак, други пък такъв, какъвто е в действителност. Авторът, най-желаното нещо е щастието. Всеки се стреми към него и го търси в най-различните му форми. След като то е най-ценното и най-търсеното нещо, защо има толкова нещастни хора по земята? Почти всички говорят за мир и искрено го желаят. Защо тогава държавите се бият и човек за човека е звяр? Каква е тази голяма сила, която ни принуждава да се стремим към нещо, което ни е противно и действа срещу нашите интереси? Не е ли това някаква невидима сила, която контролира целия свят? На какво се дължат всички тези нечувани и невиждани жестокости и средства за масово унищожение на човечеството, като отровни газове, напалм, атомни бомби и други? Не е ли това пак дело на тази невидима и добре замаскирана сила, която дори и самата Библия предсказва? Въпросът кой управлява света, в който живеем, ме е интересувал още от юношеските ми години. Много ми беше необходимо да се добера до истината. Истината е като звездите, които се появяват само в непроницаемата нощ. Тя както всички красиви неща в света, не разкрива своите желания освен на този, който пръв почувства въздействието на лъжата. Прочетох много материали от най-различни източници. Срещнах много трудности, докато пресея истината от големия баласт литература. Останових, че 99% от наличната литература се контролира и пише от много добре замаскирана задкулисна сила. Повечето от историческите данни са изопачени и не отговарят на определението за историята, истинско, вярно и точно знание на миналото.
Всяка нация пише историята си и я украсява по най-различни начини с единственото намерение да се представи по-добре пред света. Великият френски поет и държавник Ламартин във вестника си «Съветник на народа» от 1849 настоява историята да се напише отново, този път съвсем съзнателно. Целта ми е да обобща и обясня повечето от въпросите, които пряко или косвено засягат човека и обществото. Желанието ми е да помогна с малко повече сведения на това общество, в което и аз живея, за да се запази то и евентуално да се освободи от своите неприятели. Много се спекулира с думите свобода, равенство и братство, които досега никъде не са били приложени в истинския им смисъл. Войни, войни, войни откакто свят светове и никой не може да обясни истинските им причини, поради което учените ги поставят в графата на «необяснените неща». Всъщност и вие ще се убедите, че войните, които не са нещо повече от легализирано масово убийство, са преднамерени и организирани от специална група хора. Капиталът, възглавен от фамилиите Ротшилд и Рокфелер, управлява света. Короновани глави, президенти и управници са били и по-настоящем са техни верни слуги. Те образуват така нареченото «световно управление» – невидимата ръка. То няма да позволи установяване на мир в света, който е против интересите им. Каква е структурата на «световното управление», какво представлява то и защо пречи на световния мир, ще прочетете в следващите глави на тази книга. Първата световна война донесе на тези фамилии 100 милиарда долара, богатствата на царската фамилия Романов, вложени в техните банки им донесе 50 милиарда. А непосредствено след Първата световна война вече беше запланувана втората. Много предвидливи общественици като Клемансо и Моргентал предвиждаха европейската катастрофа. Същите тези сили, които плануваха Втората световна война, изработиха и плана за гражданската война в САЩ. Едва започнала в 1861, британски, френски, испански, белгийски и австрийски войски бяха вече в Мексико, изпратени от същите тези тайни сили готови да се възползват от гражданската война. Много хора не разбират какво става, но все пак някои попрозорливи констатират, че са станали жертва на една от най-отвратителните игри, незапомнени досега в историята. Войните и стълкновенията са съществували вечно, още от момента на създаването на света. Но те са били нещо като временно прекъсване на продължителния процес на човешкото съществуване, за обединение и по-добър живот. От първобитния човек до днес човешката история е едно общо приключение на милиони хора. В неговата основа винаги е стоял въпросът за препитаването, лов, опитомяване на животни, обработване на земята, обмяна на метали и накрая това, което правим днес. Друг важен момент от човешкото развитие е разработването на средства за комуникация, говорим език, азбука, четиво и писменост. Развиват се философията, религията, поезията, музиката, изкуството. Селата прерастват в градове, оформят се държавни структури, империите съдействат цивилизациите на различните народи да се свържат и животът на завоевателите, както и на завоюваните, коренно се променя. Всички раси, бели, жълти и черни, всички хора млади и стари, живеещи под различни форми на управление допринасят за този стадий на човешкото развитие, в който сме днес. От векове насам всяка държава и цивилизация, стремейки се да разреши човешките проблеми, все повече и повече обогатява човешкия живот. Всички тези завоевания на човека са в голяма опасност в последните едно-две столетия, тъй като се узурпират и използват само от малцина за техни лични облаги. Любовта към парите е основата на всяко зло. Историята ни доказва, че държави и нации могат да се покорят по много начини. Най-обикновеният начин за покоряване е чрез война. Той обаче по много съображения не е за предпочитане, защото коства много средства на победителя да поддържа и контролира победената страна не само икономически, но и политически, а победените са постоянни неприятели. Друг начин за покоряване е религията, когато хората са убедени, че трябва да дават на църквата част от своите доходи, като подчинение на Бога. Третият, най-съществен метод е икономическото заробване, което се постига чрез психологически, икономически натиск, интелектуално осъкътяване и много други на вид безобидни средства. Този е най-финият и на пръв поглед най-безболезненият начин. Цели държави и народи са икономически покорени и плащат данъци, без да разберат или без да виждат някаква видима сила, така че жертвата дори не усеща, че е поробена.
те си плащат данъците и таксите под съвсем законна форма и съжелание и съзнание, че това е за тяхното добро, както и за благополучието на близките им, техните поробители стават техни благотворители и покровители. Покорените не виждат никакви окупационни сили, които да ги потискат. Имат правото на свободно изказване, както и да избират своите управници, без да разберат, че тяхното общество се използва, за да прехвърли имуществото им по един законен начин на техния поробител. Всички имена на хора и организации са истински. През цялото време, докато събирах материали за тази книга, търсех само истината, по всяко време и до края. Цял свят страда от това, че истината се крие. Последиците, физически, умствени, финансови и безброй още, са катастрофални за човечеството. Днешната цивилизация е в критично състояние, истината се крие от хората. Кризите съвсем не настъпват естествено. Те се предизвикват, нещо, някаква сила ги провокира и поддържа. Като говорим за истината, трябва да признаем, че повечето от хората през своя живот я погазват и не я познават. В света съществуват безброй противоречиви идеологии и различни религии без никакъв смисъл и цел. За обикновения човек е почти невъзможно да разбере, асимилира и прецени коя от тези идеологии е в интерес на човека и коя – против. Поговорката казва, както златото, истината е рядкост и много ценно притежание. Световните събития доказват съположителност, че не се изисква голям морал за политическите лица и управници. Достоинството и самоуважението не съществуват повече. Целта на моя дългогодишен труд е не само да осветля обикновения честен човек, но и да дам една ясна представа, че тези, които дърпат конците и тези, които управляват света. За техните непочтени машинации се научава все повече и повече. Проучих много материали, постарах се да разбера по голяма част от различните идеологии и философии, проповядвани от различните индивиди. Изучих характерите и личния живот на много известни личности, запечатали имената си в историята с добро или зло. Освен историческите данни, които давам, на някои места излагам и личното си становище по отношение на дадени събития. Зная, че политиците, които боравят със световните въпроси, са премного заети и не са в състояние като мен да отделят 5-6 години от живота си, за да изучат света, земята, човека, повечето от идеологиите, въздигането на велики хора и тяхното падение, както и разните видове учения, на които човечеството плаща скъп данък. Постарах се да резюмирам най-важното, от което само за няколко дни всеки може да придобие ясна представа какви сили са действали през вековете, действат и до ден днешен. При наличните средства за унищожение хората от цял свят, независимо от раса и цвят, трябва да се обединят съвсем честно, за да спасят съществуването си, което е поставено на карта, и то не от бушинството, а само от една шепа хора с твърде лични амбиции. Парите имат само разменна цел в живота на човека и в никакъв случай не трябва да се използват като сила и средство за управлението на света. Аз съм дълбоко убеден, че двете доминиращи сили в света САЩ и Съветският съюз съзнават, че единственото правилно решение е да бъдат в добри отношения и съвсем искрено го желаят. Управниците на тези страни също мечтаят за такова споразумение, което да наложи общо разоръжаване. Коя е тогава причината, която създава недоверието между тези две велики страни? Отговорът е една трета, невидима и всемогъща сила, която печата парите в света и предизвиква световното недоверие. Мегакапиталистите са зад кулисите и моето обращение е към тях. В 1878 Емил Зола има смелостта открито да обвини всевластния генерал Естерхази и корумпирания му антураж. Разтърси цяла Франция и не само спаси честта на капитан Драйфус, но и поизчисти френското управление от корумпирани елементи. Далеч съм от мисълта да се сравнявам с великия писател и хуманист Зола. Но мисля, че и аз, обикновеният човек, имам правото да обвиня цялата тази задкулисна игра на мегабанките и капитала. През 1880 Дизраели потвърждава, че човечеството се контролира от тайни организации, чиято главна цел е да отхвърлят всякакви конституционни управления, да отнемат земята от собствениците им, да унищожат бедната и средната класа хора, както и религията. 2. Революциите не са въставане или бунт на бедния, а конспиративен заговор на богатия, със седалище Ню Йорк, една всемогъща капиталистическа сила, която от името на бедния и онеправдания управлява света. Тя доминира и направлява както социализма, така и комунизма в света.
Така например всяко решение, което американската комунистическа партия е взимала, обязателно е трябвало да бъде потвърдено от едно лице на име Артур Голдшмидт. Той е не само богат американец, но и член на комунистическата партия. Ако той потвърди решенията на американската комунистическа партия, те винаги са се възприемали от Москва и обратното, ако той не ги одобри, и от Москва не пристига съгласие. Ако хората знаят какво се крие зад кулисите, те ще се осъзнаят и ще потърсят сметка от тези господа, които всичко правят от името на човека и за човека. Избрах Френската революция от 1789 и Съветската революция от 1917, тъй като са най-ясните изразители на това подмолно движение, главен обект на настоящата книга. Тези две революции много ясно и очебиещо уличават главните виновници за всички човешки неудачи по света като инфлации, финансови депресии, въстания, революции и войни.